Карле, кой имаш ти на вратлето, е? Че така не се вижда. Карло! Тя не е виновна. Това ще го сложим в сайта за насилие на домашните любимци. Карло, къде е? Къде е? Май, колко тъп изглеждаш. Кажи, аз свикнах вече. Ще игра шамандура. Това да го махне. Тук. Сега ме снимат, не мърдам. Ела ти, аз не идвам. Мен ме снимат. Сърдите. Да. Карло, ще го махне. Мен ме снимат, не ме занимай. Не мърдам. Хубаво, айде, щом си решила да дойдеш, айде ще стане. Кажи, въобще не го намирам за смешно.